Безобразията на ВиК Пловдив продължават. Зад мен виждате огромната локва, която е от вода и кал, и разкопания тротуар и съответно паркинг. Пред жилищен блок 269 в Скобелева майка на Тракия положението е меко казано трагично. Седмица след злополучния ремонт, който извършиха ВиК на аварията, положението, виждате, никак не е розово. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа какво се случва и ще ви разкажа малко повече подробности. Уважаеми съграждани, виждате кълта, която е превзела паркинга пред жилищен блок 269. Виждате какво се случва и по пътеките. Дори ми е трудно да мина, за да ви покажа. Виждате следите от гумите. Може да си представите какво чудо, ето тук добре се вижда, гъстата кал от изкопа, който ВиК оставиха след себе си. Виждате в какво състояние е паркинга, тротуара. Искам да обърнете внимание къде са хвърлени бордюрите. Бордюрите са хвърлени в градинката. Просто излишно е да коментирам. Може да погледнете и състоянието на зеленината, която е побеляла от кълта и от прахоляка, който се разнася. Това просто наистина вече минава всякакви граници. Искам да ви разкажа малко повече подробности какво се случи тук на това място. След като пуснах сигнал за авария, след като ВиК дойдоха 2 дни по-късно, да не кажа 3, но да приемем, че са 2 дни по-късно, дойдоха да отстраняват повредата и оставиха 24 часа без водоподаване жителите на доста голям район тук в тази зона. Но какво се е случило? Всъщност, докато те са отстранявали теча на чиста вода, ненадейно, никой не може да разбере защо, са слезнали на по-голяма от нужната дълбочина и са спукали обратната вода. И оттам е дошъл проблема, заради който 24 часа тук нямаше вода. Излишно е да ви споделям за цялата мизерия, която се е изляла тук. Всичката кал, отпадъчни води и така нататък. Това може да си представите какво са преживяли хората тук. Но, виждате, седмица по-късно, въпреки доброто време, въпреки слънцето, въпреки лекия ветрец, който има, все още водата не се е изпарила, защото, както съм ви споменал в други видеа, липсва наклон, подходящ наклон, а в случая ето тук зад мен имаше дъждарка, която в момента я няма и съответно няма как, водата няма къде да се отече. Така, въпросът е кога ВиК ще си оправят мизерията, която са оставили. Вече цяла седмица хората газят в кал, съответно тротуара е непроходим, трябва да се заобикаля. Откъде да се заобиколи? През кълта, разбира се, откъде. Хората трябва да се внесат тази мърсотия в домовете. След като пуснах въпрос по член 139 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание към управителя на ВиК, очаквам той в най-кратки срокове, както е описано по закон, 14-дневен срок, да ми отговори на въпроса дали тук е предвиден основен ремонт и трайно решаване на проблема с подмяна на цялостно на водопреносната мрежа, за да се спрат тези безкрайни ремонти, тези безкрайни течове и съответно това е неудобство, което редовно се създава на гражданите и съответно ВиК влизат в едни постоянни разходи, защото обичайното оправдание ми то липсва бюджет, липсват пари. Да, то пари може да липсват, но по-евтино ли е постоянно да се правят ремонти, постоянно да се копае, да се асфалтира и така нататък. Не мисля, че е по-евтино. Мятам, че веднъж като се направи, ще излезне доста по-рентабилно на ВиК дружеството да реши проблема цялостно. Сега очаквам да видя какво ще ми отговорят, дали има такъв проект, докъде е стигнал, дали въобще имат намерение да изпълняват нещо подобно, защото, както ви казах, тук проблема е дългогодишен. Лошото обаче, знаете ли, лошото е, че проблема не е само тук. Проблема е на много места в Пловдив, да не кажа почти целият град е в подобно състояние. В предни видеа съм ви споделял, че около 10% от водопреносната мрежа е подменена. Останалите 90% са за подмяна. Така че от тези 90% почти цялата е за спешна подмяна. Така че където и да започнат с тази подмяна, тя е крайно належаща. Не казвам, че тук в този район е най-належащото място,
но просто тук в момента изникна авария, която те не могат да оправят от години. Така че обръщам се отново към управителя на ВиК, към отговорните лица, да се вземат в ръце, да започнат да работят, защото аз ще ги следя какво правят, как го правят, ще продължавам да задавам неудобни въпроси, докато проблемите не бъдат решени, защото смятам, че това не трябва да бъде облика на Пловдив. Погледнете още веднъж зад мен, погледнете какво е състоянието. Уважаеми съграждани, не смятам, че това е един град, един модерен Пловдив, който всички искаме да виждаме. Не смятам, че някой от вас ще е съгласен да живее в такава мизерия. Така че мислете следващия път, когато дойдат избори, мислете следващия път, когато имате правото да избирате, не се лишавайте сами от него, не отивайте за гъби, а излезте и смело и отговорно заявете своята позиция. Кажете какво е вашето мнение и нека купените и корпоративните и насилствените гласове не тежат повече от вашите, защото 70% от населението на България не гласува. Тези 70% са много повече от тези, които си продават гласа. Така че ние можем да обърнем положението, можем да променим ситуацията и всичко да бъде различно. Ако всичко това, което виждате, не ви харесва, ако Пловдив не го одобрявате в колапса, в който е изпаднал във всяка една сфера на обществено-политическия живот, ако искате той да бъде един различен, модерен и удобен за живеене град, изберете Възраждане, за да има България.